това видео ще тестваме продуктите на всички известни ютубъри, като ще трябва да ги оценим с 0 до 5 звезди, за да разберем кой продукт е най-хубав. И да видим дали нашите колеги ютубъри са се справили, като съм заредил от абсолютно всичко, което можах да намеря. Лава Бер, като лично Анди ми ги изпрати. Имаме памука на Баце Сандев, имаме Ice Pro сладоледите, както всички ги знаят. Имаме на Стоян Колев напитката, малко смешно. Имаме и Gels фигурка от brelosbg.com, както знаете моите продукти, като ще разберем какво има в нея на края на видеото. Ако и вие искате Gels фигурки, брейнроти или админ тредмили в играта One Plus Keyboard Escape, не забравяйте brelosbg.com. Първият линк долу в описанието, а с код ZAPOL5 спестявате допълнително, като в момента имаме до 80% намаление в сайта и имаме страшни промоции. Така че първият линк долу в описанието. А сега нека започваме с първия продукт, който ще оценим. А именно започваме с протеиновите сладоледи на Ice Pro. Като както виждате съм взел 4 вкуса, имаме и най-новия вкус на Криско, който ще го оставим за най-накрая. Като той уж трябва да е мега брутален, като вафлата на Криско. А в момента отваряме... Ко беше това, брат? Иван отваряме карамел. Той малко се е разтопил, няма да лъжа, защото тук... Да, нищо му няма, брат. Не е втасал. И че някой го опитаме. Брат, той по принцип цялото би го изял, обаче сега тук като знам колко продукти ма чакат. Добро е, няма да лъжа. Карамела е добър, харесва ми. Карамела, да започнем силно, му давам 4 звезди. Продължаваме с шоколадовото брауни. Всичките са разтопени малко. Държали сме го в фризера, ама... не, то се е добре. Я видим. Не, малко е странно, ама... Не знам дали така трябва да има вкус на шоколадово брауни. Не е хубав е, но не знам вкуса на шоколадово брауни какво трябва да е. Тоест тук му давам 2,5 му давам на този шоколадове. Нещо не ме грабна. Сега продължаваме с червено кадифе. Уж най-хубавия от всички, който е бил най-продавания. Чакай го пробваме тук. Той е верно най-хубав. Братле, хубав е. Не е лош. То се е... сега даже като е по-разтопен, даже е по-хубав. Тоест му давам 4. Да, между другото тези сладоледи много бързо ще изчезнат след малко. Добре. На Криско сладоледа най-накрая. 21 грама протеин, няма добавена захар, с вкус на вафлата. Аз вафлата съм ял. И брат, това е... Actually има фастъци, брат. Има идеята на вафлата, ще го кажа. Не е баш като вафлата, но има идея на вафла. Добър е. Мен много ми хареса, че има такива фастъци. Смисъл, много е... За сладолед това според мен не е стандартно, е някакво такова... Много интересен вкус, man. Той е добро. Само ако не беше толкова скъп. Брат, ако беше 2 евро, ти нещо всеки ден щях да го ям. Значи на Криско сладоледа му давам 4,5. Генерална оценка на всичките сладоледи 4. Да, евала на Сашо, брат, евала, че ги направя. Български бранд на всичкото отгоре. Insane сладоледи. Евала му прави на момчето да продължава. Единственото, което на мен не ми харесва е цената, но нали който има пари ще ги яде, който няма. И както видяхте, сладоледите на Ice Pro ми харесаха доста и вдигат доста летвата. Но сега преминаваме към човек, който всички в България познават. Баце Сандев, ютубър с около 600 000 абонати. Между другото, абсолютно за първи път виждам такъв продукт и ми беше много интересно да го пробвам, но просто не исках да го пробвам оф камера, защото поне се заслужават тези неща. Искам да си кажа честното мнение, тук има 4 вкуса, които то си е оригинален, не знам какво значи оригинален памук. Сега ще го пробваме, не знам с ръка ли, с какво се яде този памук. Сега ще видим, отваряме го. Yummy Bummy се казва. Малко опаковката ми изглежда на AI. Братка, ти видео диабет, ако ни хвана, не знам. Я видим кой има. Значи няма лактоза, глутен няма, сол няма, на 100 грама има 400 калории, въглехидрати 99, мазнини 0, протеин 0, фибри 0, сол 0. Добре. Аз между другото от много време съм ял захарен памук. Тук ми припомни някакъв вкус от детството, да го кажа, защото аз наистина много давно не съм ял. Наистина няколко години съм ял. Как да го оценя този памук, бе? Да, знам. Сега ще дам 3,5 примерно. 3,5 над първия. Дай ги тези другите. Защото до сега нормален захарен памук съм ял. То с малко протеин, имаш някакъв плодов вкус, дето пише отзади. Сега отваряме втория. Най-киселият. Така пише най-киселият. Много е опаковка, няма да лъжа. Брате, най-киселият. Какво значи най-кисел захарен памук? То е тежко, брат. Кисело, да. То нито сладко, нито... Не, той не маке, брат. Ако е за киселост, между другото му давам 5 от 5, защото наистина е мега кисел. Обаче, той му давам примерно 3. То с какво е? Дъвка. Добре, с дъвката между другото може да е много добър. Тук няма да видим нашия човек дали се е постарал.
Я видим. Дъвка. 3, 2, 1. Това е basic захарен памук. Това е захарния памук, дето го продават на панаирите. Това не е. Ама това е. Става като дъвка обаче. Тези зорите ни ставаха. Брат, не знам как мога да оценя захарен памук. Не мога да... Той е захар, брат. Кома да му оценям на захар, брат? Давам 3,5 на той. Примерно, защото на той му давах 3,5 и той на той ще му давам 3,5, защото е нормален. Време е за колата, тук не знам кома да объркаш, брат. Ти защо е половината, е? Колата някаква да я объркаш. Обаче то с много се разпада, ама много. Той е много добро. Той е много добро. Той е 4,5, брат. Той е много добро. Харесва ми. Освен, че е мега много калории, друг минус няма. На целия захарен памук, който пробвах до сега, общата ми оценка е 3,5 звезди. 3,5. След като опитахме захарния памук на Сандев, който според мен се справи доста добре в класацията, време е за вафлата на Бате Коци, а именно певецът Константин, който има близо 400 000 последователи в Instagram и над 200 000 абонати в YouTube. Като той е певец, не е ютубър или нещо, но да, имаше от неговата вафа, просто реших да взема. Като знам, че бялата е била най-хубава, нещо, не знам що, нещо му намеквали. Не знам що, така че нека опитваме между другото толкова сладко вече почва да не става. Едно момент такова, отдавна не съм ял толкова много неща наведнъж. Вафа като вафа. Брат, тази вафа не може да е лоша. 3,5, брат. Кода дам на вафла? Де да знам, цялата с вафа е си едно нормална вафа, купуваш от магазина. Дай да видим бялата. Брат, бяла вафа като бяла вафа. Кой ма да му оценям на ти? Те ще кажа вафа като вафа, няма нищо различно като цяло. Затова и на той давам 3,5 и на той 3,5, тъй че обща оценка 3,5. А сега продължаваме малко с напитки, защото вече пресъхнах тук. Както видяхте, вафлата на Бате Коци за мен е просто една обикновена вафла, ребрандирана на негова. Но сега стигаме до нещо по-ново и доста различно. Следва SMG напитката на Стоян Колев, човек, който има над 100 000 последователи в Instagram и доста силно присъствие онлайн. Обаче преди това ще пробваме някаква Майнкрафт напитка, която просто я видях в магазина и я купих, защото всички, които гледаме сега видеото и участваме в него, сме фенове на Майнкрафт. Затова съм я взел. Тъй, че нека да опитаме първо майнкрафтърската напитка. Малко е странно от Стоян Колев и Майнкрафт, ама както е. Така. Ти, брат, не ми изгледа много надежно, няма тължа. Ти буквално има вкус на сайдер, брат. Той нещо му дава. И е време да пробваме напитката на Стоян Колев, която е SMG, чай да видим. SMG Premium, добре, Premium Drink, Tropical Haze, Mango. Той другото какво е, брат? Blueberry. Витамин комплекс, минерали, Zero Sugar, Low Calories и той този, братле, плащам с карта OAS, няма коментираме така отзади, добре. Live fast, stay loud, play like a boss. Братле, ти само Стоян Колев мога го измисли. Макар че не е правил тази напитката, нали там неговите хора, но да, както и да е. Добре, отварям, има две напитки, не знам колко напитки има, само две видях. И две взех, и не мога. Ко стана, бе? То ти наистина трябва да си кат бос да го отвориш, бе. Добре, я да пробвам мангото. Добре, има хубав вкус. Така цена, между другото, не знам какво е. Добро е, брат. Сега като напитка е добра. Като изключим, че на Стоян Колев е 3 от 5 звезди. Сега отваряме другата. Ако ще взимате тая, трябва да си вземете. Е тая напитката. Обща оценка 3,5 на двете. Общо. Обаче ми напомнят, тая особено. Даже и същата опаковка. Понеже аз съм първия в България, който беше направил такова видео, как тества на известните ютубъри продуктите и бяхме пробвали на Fire напитката. Тая напитка изглежда по абсолютно същия начин и има абсолютно същия вкус. Буквално изглежда по същия начин. Просто пише SMG, буквално е същата опаковка, всичко също. Но да, мисля, че буквално би на Fire напитката, може и да са същите производители, не знам. След като пробвахме напитката на Стоян Колев, напишете вашето мнение за нея долу в коментарите и преди да продължим към следващия продукт,
Може да се възползвате от промоциите в brainrotsbet.com, като в момента имаме Admin Treadmill и Infinity Trail за играта OnePlus Keyboard Escape на скандално ниска цена, а с код ZAPO5 спестявате допълнително. Сега продължаваме с още една напитка, но този път от човек, който е много по-познат в YouTube средите. Следва хак на Криската, а Криската има над 300 000 абонати и е един от най-разпознаваемите български ютубъри. Напитката на Криската е именно хак, като намерих единствено тази напитка, най-новия вкус тропическия, който реално аз само и него не съм пробвал, но само него намерихме в магазините. Така че нека да го отваряме. Бро, помиришете го, брат, моля ви са, помиришете го. Моля ви са, помиришете го. Майко, защо мириш така, бе, човек? Запуши носа. Много гадно мири. Ние, бе, човек, не са бъцкав. Значи, от тази всичките напитки на хак съм пробвал. Тая не знам дали в нашата напитка е проблема. Пише, че срока на годност е до 25.09 или нещо такова пише, да. Обаче на мен изобщо не ми хареса и не мириши добре това нещо. Давам от 2,5. Поносимо е да са пи, между другото. Поносимо е да са пи, няма да лъжа, поносимо е. Сега вече влизаме при един от най-големите българи в интернет. Следва Слави Клашъра с неговия бранд Клашвит. Тук говорим за The Клашър с канал с над 1,6 милиона абонати, което е абсолютно инсейн за България. Почваме първо с барчетата, защото до сега пихме напитки. Искам да пробвам барчетата, тях не съм ги пробвал, а вкуса само аура съм пробвал, защото имам аура за това. Чай, нека го пробвам. Добро е. Те е добро. Но това му дава между другото 4. Много е добро. Продължаваме с той кукито, няма да е добро според мен. Добро е, обаче 3. Продължаваме с следващото, с какао. Не е шоколад, какао. Това му давам 4. Това е много добро. Даже не очаквах да са толкова добри, няма да лъжа. Страубери. Давам 3. Той с какаото и с чизкейка бяха най-добри. Сега е време да преминаваме към напитките. Сега отваряме Клашвит Релакс. Релакс? Брат, какво трябва да значат тези работи, да ги пише, брат? Релакс. Какво да релаксирам стои нещо? Как се релаксира с напитка? Я Саша проме. Между другото, опаковките са много стабилни, такова. Да, бутилките са много стабилни, човек. Ти не мога го смачкаш, брат. Той е много стабилен. Виж какви работи пише. Знаете ли, че магнезият е като вътрешния спа център за тялото. Той помага. Той, брат, тогава мокро не мога да почита. Братле, каква ябълка е това нещо? Абе, какво значи релакс е, брат? Братле, това му давам 2,5. Ти... Аура! О, те е за мене. Добре, тук е аура, фагнен, добре. Братле, тук му давам това. Няма да лъжа. Нещо нема грабна. Фокус! Добре, той с ягода, брат. Ягода и лайка. Горска ягода, не е нормална ягода, е горска. Да, има вкус на ягода, обаче ягодата като не е червена, е зелена. Не се бъзкам. Ето изглежда между другото съвсем различна опаковка от другите. Буквално тя е по-напомпана така. Ти с какво е? Медена круша. О, медена круша, значи има мед и круша. Я да видим. Бро, какво е това, човек? Ние не са лоши напитки, ама са странни, разбираш. Буквално това дед го пише, абсолютно не мога да го чакаш, че те ще има вкус. Още оценка 3,5 му давам. Наистина нема кефят тези напитки нещо. Много са странни, брат. Не очакваш това, което е тук, не знам. Много са мишал на мен. Това за момента е един от най-сериозните продукти в видеото и сега стигаме до финалния бос на това видео, Andy Studio. Канал с над 1 милион абонати е един от най-големите в България и техния бранд Lava Bear. Между другото нещата изглеждат инсейн, като искам първо да започна с сладоледите, защото сега сме ги изкарали да не се разтопят. Първо почваме с оранжевия сладолед. Нека видим, брат, колко сладоледа имаме тук? 6 сладоледа имаме. Майко, човек, аз направо ви казвам след тези видео, аз почнах вече да онемявам от тези всички работи, да ги пробвам. Имаме напитки, които между другото, реално само и тези 2 броя напитки са в момента на пазара, този другия едва го намерихме. Дори не знам как го намерих. Исках да пробвам и Six Seven. О, не, това е... Добре. Тук то сладолед е малко разтопен, и оператора няма хладилник. Така е фризер. То сладолед е един път. Дори не се базикам. Брат, не знам с какво е то сладолед, ама... Брат, брутален. Брат, сладоледите са брутални.
Влад, виж колко на кафе, бе. Брат, много е добър, не се бъзгам. Брат, тези двата сладоледа са един път. Наистина. Другите 4 няма ги изяждам целите. Чакай, аз оценки не им дадох, бе. Аз забравих то толкова бързо ги изядох. Добре, значи на оранжевия, жълт ли, каквото и. На жълтия 5 от 5. И на зеления давам 5 от 5. Не мисля за зърнените закуски ще са, брат. Защото те са най-новия ми продукт. Виж как изглежда, брат, инсин. Добре, пробваме леман страубери. Това е много добър. Не знам, но е добро. Давам 4 и 5. Продължаваме с следващата, която е на течка. То с май беше по-добър. Сега ще го видим. Брат. Аз съм много тъп, за кого отворих от тук, вече. Дизайна е брат. Добре. Брат. Ти обвивката му е много добра. На вкус. Много добра. Не, един път е. Това му давам пак 4 и 5. Един сенса. Тоя. Аз реално плодове не харесвам много содледи, това е такива точно. Те предполагам, че то с няма ми хареса много. Такова кисело. Между другото, пак е много добър. Даже е много приятен. То му давам 4. Пак е брутален. Брат, колко работи имат тези хора, брат. А ние сме до никъде. За сега сладоледите са им както си трябва. Брат, то е много приятен за ядене. Това е бисквита. Той не е такова. Не е вафлен бисквита. Да, Влад, той е много добро. Това ще е много добра идея, брат. Много добре си отида с отгледа бисквитата. Добре, то му давам 4-5, много е добър. Той с бисквитата, обирбата, не е вафла, брат. Продължаваме с напитките Лалабер, че малко тук между другото всичко снимаме на един тейк как съм гел работите, просто ме питайте, направо не знам. Нека пробваме напитка Лалабер лимо лава. Той не съм го пробвал аз. Наистина, има крушена това, то не е лимон, не знам. Добре, нека го пробваме, чая, да разклатим. Ти добро е. Добре. Тук давам 4. Следващия Лалабер вкус е именно Watermelon Raspberry, като сега нека го отворим. Да видим, то предишния беше много добър. С крушата и лимона. Нека го пробваме. То е много добро. Препоръчвам с 2 ръце, 4 му давам, според мен, 4 звезди. А сега нека продължаваме с следващите сладки неща, като първо започваме с продукта, който имаме от едно, а именно тия, не ги знам, меченца или какво са вори. Едно време имаше едни такива, ама забрах ти бяха точно. Това е един от най-новите продукти. Нека го отворим. Ето те изглеждат. На това му давам 4. Ще да хубаво, ако беше повече. А тук много сладки станаха направо. Вече устата ми... Нищо. Те поне са хубави. Между другото, параме пуканките, които между другото не знам дали вече са произвеждат и дали ги има на пазара. Едва съм ги намерил, те половината... Не, и той също го нямаше. Едва съм се здобил с тях. Нека да видим пуканките. Отварям ги. Те са с топъл шоколад. Миришат много добре, между другото. Не са пържени, между другото. Добре, да ги пробваме. Вече не са пържени. На пуканките я давам 3,5, защото малко ми се струват. Иначе са много вкусни. На вкус е топ. Сега продължаваме с шоколадите. Имаме 4 броя шоколади. Шоколадите, доколкото знам, или доколкото аз така смисля, май бяха спрени, отново сега пак са на пазара. Така че отваряме нормалния. Milk Creamy. Да, добре. То си е нормален, има 8 шоколадчета вътре. Лалабер тук. Добре. Напомнят ми на нещо познато. По едно парче. Буквално по едно парче ще вземам, защото шоколада е мега сладък. Ама мега сладък. То си е basic шоколад, смисъл с мляко вътре. Отваряме другите по-нестандартни шоколади, които са ми много интересни. Това е с Strawberry Cheesecake. И то е пак с 8 бройки. Ако ще вземам шоколад, то ще бъде сигурно. Добре, на него му дам 4. Много е добър. Okay. Продължаваме с Cookie and Cream. Хрупа бисквитата вътре. Добре, всичките шоколадите как ще отидат на 4. 4 звезди на него. Отваряме последния Лалабер шоколад, който е с, чакай аз не, с пукащи бомбони. Той изглежда интересно. Той е по-странен шоколад от обикновените.
basically, брат, то не сна покат бомбоните така. Глад, как са го измислили и нещо е. Абе, ако са трябва да съм честен, май всичките би ги взел. На тост му давам 4,5. На всичките им давах 4, на тост давам 4,5. Сега продължаваме с зърнените закуски, като тази ще е за най-накрая. Сега почваме от тук тък. Нека ги пробваме. Като първо ще пробваме панда. Който е, брат? Панда? Който е, брат? С cookie and cream. Като вече ги отворихме. Първо пробваме без мляко. Да взема едно. Добре. Сипваме. Actually е много яка за ядение, брат. Няма нищо общо идея да го пробвахме. Не са базикам. Много е добро. Виж това, че Анди ми е приятел, не значи, че трябва да оценявам всичко с топ, ама като ми харесва няма как да кажа, че е лошо по принцип. Брат, много добра. Между другото ти много добро, като се разтори човек. Добре, сега е време да продължаваме с следващия фънис. Ocean Madness. Той между другото на Анди нещо, брат. Защото има тук неговата акула. Какво става, бе? Ти ще мяза на някакви гранули, бе. What? Ти са такива, бе, брат. Раци, акули, такива неща. What? Това е много интересно. Добре. Сипваме. Где е самата закуска на формички. То се отцветява. Добре. Те са буквално раци, такива работи, човек. Те направо 300 IQ. Чакай, аз на той давах ли му оценка, бе? Не. Аз забрах да дам оценка на той. Добре, той му давам 4,5, много е добро. Добре, давам 4,5 и сега пак продължаваме да едем. Значи, ако трябва да ги сравнявам, той е по-добро от той. Само защото мен ма кефят неща с пълнеж. Това не че е лошо, добро е. Обаче, то с маршмело не мога го свана каква му е идеята. Брат, да не биха гръмнал цялата закуска. Let's go. На тази закуска я давам 4. Що ме гръмнаха и те, брат, значи добре. Преди да продължим с последната, според мен е най-добрата фънис закуска зърнена. Ще отворим DLC фигурката от Brainrots BG, като нека да видим какво може да ни се падне. Ако и вие искате такива DLC фигурки, всякакви Brainrots, Admin Treadmill, Infinity Trail в OnePlus Keyboard Escape, не забравяйте brainrotsbg.com, като в момента има страшна промоция, която я няма никъде, така че първия линк долу в описанието и ако искате DLC фигурки официално от стила Brainrots. Както знаете, последния път, като някой отвори нашата фигурка, а именно видеото с звънката, където наживо му дадох такава фигурка и той я даде на един от вас и му се падна дракон, което беше инсейн. Това не бях го виждал на живо, а сега нека отворим и тази фигурка, като ми се падна 6-7. Имаме и DLC код, като понеже ми се падна 6-7, няма да ви раздам 6-7, ще ви раздам една Rainbow Garama, за да я спечелите. Напишете защо искате Rainbow Garamата долу в коментарите, вашето име в Roblox и ще избера един от вас, като ще раздам Rainbow Garama, а то DLC код сега няма да го тестваме, защото няма къде. Така, нека продължаваме. А именно с Funnies Donuts, Pink Donut, не знам какво. Добре. Отваряме. Ти бая пълно изглежда, брат. Добре. Ти ме реши апетитно. И така е много добро. Добре. Много апетитно изглеждат, брат, няма тължа. Колкото и да са хубави, тъс най-много ми хареса, май. Аз за това, защото от началото казах, че тъс ще е май най-добрата. Защото малко трудно да е по-добра от той. Брат, обаче е добра. Той като се заиграеш да го едеш. Така, на тази зърнена закуска давам 4. Значи, това бяха последните продукти, които трябваше да пробваме на Lava Bear, които са инсейн. На тази зърнена закуска искам да дам 5. След като пробвах и тя, тая е много добра. Обаче съм дал 4,5. И генерална оценка на всичките продукти на Lava Bear давам 4,5. Инсейн продукти. Благодаря на Антито, че ми изпрати повечето от тях. Защото тя няма как да я намеря, аз съм от Варна, пък то само фантастико в София има. Благодаря му много. А сега абонирайте се, а аз продължавам да си ям тази зърнена закуска и тези всичките неща просто няма да бъдат фърлени, ще бъдат изядени, тото е ясно.